Ередивизия отново в ефира на Ринг и Войо БГ. След като изминалия сезон предложи незабравими моменти, невероятни обрати и интрига до последния кръг, сега отборите са отново готови за битка. ПСВ Айндховен открадна титлата от Аякс и Грандът от Амстердам иска повече от всякога да се реваншира пред своите привърженици с успех в края на сезона. Фейенорд обаче също не крие амбицията си за триумф след страхотния финален спринт в изминалата кампания под ръководството на Робин Ван Перси. АЗ Алкмар, Твенте и Утрехт пък са винаги готови да размътят водата на трите колоса. Не пропускайте мачовете от нидерландския шампионат пряко по Ринг и Войо БГ. Ередивизия, гарант за голове и красив футбол. Штефи Граф има 22 титли от големия шлем, 2 олимпийски титли и 107 трофея от турнири от целия свят. Тя влиза при професионалистите на 13 и поддържа страхотно ниво до 30 години. На 13 август 1999, след матч в Сан Диего, тя се оттегля. 2 години по-късно ражда първото от двете си деца с Андреа Агаси. Въпреки че се е състезавал преди близо 100 години, Манowar все още се смята за един от най-добрите състезателни коне в историята. Той участва в 21 състезания и има 20 победи. Единствената му загуба е след пропуснат старт заради залози на този ден през 1919 в Станфорд. Штефи Граф спечели 22 титли на сингъл от големия шлем. Има олимпийски златен медал и 107 спечелени турнира по целия свят. Тя започва професионалната си кариера на 13. След 30 умът и тялото й започват да казват своето. На 13 август 1999 тя разтегна бедро и прекрати двубой във втория кръг в Сан Диего. И така се оттегли от тениса. И краят на друга спортна легенда дойде на този ден през 2016. Майкъл Фелпс излезе с стил като част от печелившия американски отбор на щафетата 4 по 100 в Рио. Това беше неговия рекорден 23-ти златен олимпийски медал от общо 28, като тези два рекорда може и никога да не бъдат подобрени. Всички спортове по Ринг. Ciò più Gadno Chenge премиера BTV Cinema. Ciò più Gadno Chenge понеделник 21 часа.